И здравейте, Кюклет, аз съм Разак и продължаваме с третия епизод на Cooks of Delicious. Проверяваме дали в менюто нещо на някой ма писано, не мисля, даже това ще го сложим вместо това, за да ми е по-удобно. И започваме ден 8 мисля. Трябва да направим 15 комбота. Прекалено го турихме, нищо. В момента малко съм се забързал да... Да, ще направя още един епизод. Както сигурно помните, че казах, аз казах, че тази игра ще играя докато направя една звезда. Е, добре съм ги направил. Докато ресторанта ми стигне една звезда. Тъй като е много дълга играта, ако трябва да я правя няколко звезди, демек да стигам до края, 5 звезди и така нататък. Тъй че мисля да ги минавам тия дни по-бързо. Да свършим с проекцията на тази игра. Тъй като... В момента има много други игри, които искам да играя. Тъй че ще правя по-малко от всичко. Ай все пак, нали, да направим една така проекция от няколко епизода, докато станем една звезда ресторант. И да видим какви ще бъдат апгрейдовете тогава. И ще спрем проекцията там. Бум. Играта не може да се минава по-бързо, отколкото може, защото той има си просто определена дължина на един ден, като може да я биете, може да бъдете по-бързи, защото остани времето се тече, колкото се тече, не може да бъде по-бавно или по-бързо. Сега трябва да направим 15 перфектни комбата. 15 демек, 15 поредни перфектни поръчки. 2 долара ми дадаха. Така, не искаш шугър, няма да хотел шугър. Така. Добре. Така. С шугър, окей, нямаш проблеми. Заповядай. Мира. Заповядай. Още една бира. Гадай. Много внимавам тук, защото да не объркам ръчките. Така. Без шугър, няма шугър. Заповядай. 3 чоколета. Заповядай, айде, бихме това, което трябваше. Направихме перфектните комбота. Ала тук, брат ми. Шугър. Ето шугър. Заповядай. 2884 ни е баланса напред в момента. Ми, бива, добре, имаме добри пари. Чистим кинефчето. Така, ванилията. Бум! Гледай! Така. Кинефче. Пускаме кинефчето. Пускаме отново ядене. Без шугър. Няма да ти дам шугър. Спокойно. Алергичен си към шугър, като те гледам. 2 долара. Мерси. Мерси. Да сте живи и здрави. Мерси. Гадай. Кепич. Някой диск още. Биричка. Добре. Наливам биричка. Ага. Шамхина. Така. Добре. 2 долара. Мерси. Много. Ръша ора започва. Бум. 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 2 долара, заповядай. Дайте ми малко... парички, бе. С шугър. Добре, с шугър. Дайте парички. Заслужавам ги. Вижте колко бързо ми сервирам. Заповядай.
dalej. Bum, przez szybę. Epo. Bum, kenefci. Bum, e. Bez szybę. Dalej. Gotowi smy. Dobre. Bum, 37 kombuta. You can't beat this. Wow. Ай, да хян, живи здрав, живееш още толкова. Чакай, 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 да точно добре ядем. Бум, добрето ни сме просто. А, така, яденето всичко е окей. 42 перфектни комбота, о да, добре. Така. Той искаше 15 перфектни комбата, аз му дадах 43. Къде си тръгнал? Приятел. И той само 8,5 чута. Съм изпълнил сигурно 50 поръчки вече. Да, 50 поръчки съм ги минал. Просто вече ги сещам. Просто съм невероятно тук бързите пръсти има най-вече. Какво ви кажем? Yes! За първи път ни пишат от толкова време, вау. Някой ще идва ли, защото е без 10, аз трябва да се затварям. Ей, така, добре, завършихме деня с перфектно комбо от 47. И само една средна поръчка, 54 поръчки, доста добре, доста добре. Справихме си, имаме 56 от 100 и 8 от 20 дни. Какво можем да си вземем? Гледайте на survival, така, ключка ни менюто, парички получаваме. Актив меню, нещо им е писнало. О, вече, да, вече имаме 5 стека, можем да си отворим. Окей, имаме ги тия 5 стека. Да купа нещо. Нещо да купа, не, мисля. Да апгрейдна нещо. Свобода е да мога го апгрейдна, да го апгрейдна? Не, имаме 5 ядрета, за сега не мисля да го апгрейдна. Добре. Как се сменя тук? Добре, да приемем. А, ето, next page. О! Dishwasher! Брей! И това също. Ще ни спестат бокуците, няма да са толкова много. Това много добре. Какво ви кажа? Това е перфектно. Започваме още един ден. В момента сме на ден 9. О, лазания. Тая лазания си имахме проблеми миналия епизод с нея. Тя поне става бързо. Което от страна е добре, от друга не. Да. Айде, така, дядка. Имаме фъстъци на масата. Уоу, един час и само две поръчки. Аре, моля ви се. Не знам колко турих този път, не ги избрих. Кенефче. Така, този път ги изброих. Всичко е точно. Знай си. О, този път имаме по-малко съдове. Да, това е, това е защото си купихме dishwasher. Айде. Радвай се. Кефиши си сега. А, така, кефиши си. Айде, решава да започна. Сплавяме се, сплавяме се, добре. Много мразя го тук. О, тук той е готово, бе. Аз не видях. Добре. Добре, ай, така, така, добре, добре. Рашауър. Справяме се с рашауър, добре. Така, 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 добре, всичко окей за сега, всичко окей. Така. Уф!
Малко тук се държа на пръсти. Дадаха ми подаръч, тук някакви парички. Мерси. Държим. Държим. Така. Така, лазанята е готова. Бум. Справяме се, е. Доста сме добри в това. Така. Добре. Трябва да изкараме перфектен ден, за да ни дадат повече парички. Така. Бум! Ух! Добре. Три ванили. Гледай! А, така. Много ясно, че си. Че са кефиш на това, което ти дава да идеш. О, много ясно. 4 часа след обид и само 20 поръчки, това е на... Това звучи зле, знаете ли що? Защото цяло вършава ще е пълно с поръчки. Пълно ще е, договори с поръчки. Това значи... О, бокука, мраза бокука. О, 8 долара ми даде. Добре, благодаря. А бокука е все по-малко. Само 2 турби искали. А, така, пармезан. Ууу, пармезан, това е много вкусно. Мали! Хайде, решаура наближава! Чисти чини, защото сега става тежко. Бум! Мале! Мале, мале! Така, уф! Ааа, шит! Бърках! Шит! Какво да справим? Слушай се. Плъхчета! Е, какво да? Бум! Девети ден, почти приключи. Уу, 8 часа вечерта, мали... Паричките са 2400. Така. Това път някакъв намръщен, все едно го сега са губили от тях с лопата по главата. С лопичката. Cheers! Thank you! О, 2 долара, мерси! Събираме ги, събираме ги! Викнете тия 29-ти трябва сме събрали. Плюс кетчуп, днес, на път. Айде! Отчасти играя с клавиатурата, защото няколко хора вече ме питаха защо не играя с клавиатурата. Отчасти играя с клавиатурата. Ууу, топа свърши деня. Някои копчета ги натискам от клавиатурата, други просто с мишката, но общо взето с мишката игра, но да, не използвам клавиатурата. Добре, колко поръчки? Само 46 поръчки. Много малко е. 68 долара ще, ден 9, 9 дена сме изиграли. Охо, браво, ще дойдат да ни гледат. О, имаме вече 2 такива, 2 златни, да. Днеска, сега пак ще има някой, който да дойде да ни гледа. Лазанята съжалявам много, брат ми, ма не ми я ресва.
Започваме нов ден. Започваме ден 10. Гледам, че горе-долу за 7 минути минава всеки ден. Някъде толкова. Не, някъде 8. 8 минути. 8-9 минути минава един ден. Те, че... Мисля да направя този още един ден. Някъде 8 минути, да. Мисля да направя този още един ден. Стигам при 13 ден. И да. След това ще ни трябва още 2 епизода, сигурно да завършим. Да станем една звезда. Бум! Мерси. Така, добре. На път с кенефите сме доста добре, да. Just salt, окей. Нати сол. Като искаш сол. Ох, устата ме заболя да говоря честно. Казано. И малко ръцете ми се измориха. Ало, решава. За 3 часа имаме само 5 поръчки. Вау, това не го вярвам. Кой значи, че сега ще ни съсипат от поръчки. А, верно, че има. Окей. Е, как па е прелягаме? Стига, бе. Нищо, на мен не ми трябваме чак толкова за... поръчките, колкото за парите. И за да стигнам до една звезда. Те, че действаме наред. Наред. Шугър. А, така. Си доволна. Иначе няма да можеш да живееш, казвам ти го. Така. И някаква така спокойна музичка вече след Rush Hour-а, направо защото не ги интересува. И аз тук малко се така... Откупавам се в ритъма. 7% бъс, това е зле. Доста зле. Сега тук как си ръчкам контакта с краката, много лесно мога да изключа компа и бум. Китнем. Три часа имаме само... 15 поръчки или колко минаха? 12 перфектни, значи някъде около 15-16. В 3 часа! Зле. Много зле. Бе, аз тук на календар не съм си отбелязал феврари, бе. Дните през феврари не съм си ги отбелязал, мали, и сега трябва да правиш. Какво е това? Супа пила? Какво е супа пила, бе? What the fuck? Какво е супа пила? Мали. Перфектни комбота 16. Добре, заповядай. Това по някакъв потник тук е дошъл. Къде сте ми отпратил? По потник ще види. Какви сте род тия? Къде не си си намириш от вас, бе? Аааа... Къде сте род тия? Така. Биречките ги направихме добре. И пак та... Субтила. Ега ти ръша ора. Ние направихме 30 поръчки само. А е, 6 поръчки. О, 2 долара, мерси. Айде, айде. Така.
пивата. Гляде, още една супер пива. Те па съм любих от това ядене, бе. Аз дори не знам какво е. Чакай, Кенев, чакай, чакай. Чакай, Кенев. Стой. Поръчка, стой. Така. Фу! Аз... Почва, това става. Ма то тук ръшавара вече в 6 часа и 2 часа. Вода фак, това не го бях видял. А не, то, той е минал ръшавара. Да. Минал е. Омага. Аз пък това просто ти измислих ръшавара да е 2 часа. Вау. Това е най-натоварения час и да е 2 часа. Вау, това беше логика, това което казах. Нямаше логика. Знам. Аз съм нелогичен. И след този ден ще направим още един ден. Айде 9.30, давайте още малко, че ще затваряме ресторанта тук и вече няма да можете да получавате перфектните микросни яданета. Някой ще дойде, къде си? Още един ще дойде. А, нека не ще дойде. Да. 47 перфектни поръчни на една средна ми е окей. Вече имаме 70 долара в... Нали от... Такова от... От шиши! Направихме 10 от 20 дни. Мога да направя даже и още един ден. Tower Security. О, ще идва инспектор, перфектно. Менюто нещо гътнало ли им са? Да, добре, слагаме пържолката. Equipment. Така. У, RAT и Air Conditioning. Кой ми пука? Пълно всичко. Да не ме питат за... пак за плъхове. Да им правим капаните. Air Conditioning, така по-добре да е. Какво да ви кажа? А, така. Би трябва да ми дават сега повече бакшиши, не знам, нямам представа. Ще минем и този ден и ще сложа край на епизодчето. But no sugar. Напълът, кое е? Айде инспекторката дойде много рано, бе, 10 часа още са дърпо. Къде път ти дойде толкова рано? Ту чок, които спрямим с... А, така, малко тук пред проверяващата тук да намажем малко така, нали... Добре, на място. Толкова изгу всичко ми заповяй. Обаче, ако се загледате в някой тук, който му давам поръчката, ето, например, сега в тая или изобщо някой човек тук. Ако се загледате после как се тръгва, то направо толкова пиксилизирано, че направо и става лошо като гледа. Вау, забляха почти се. Пичи, затова аз не гледам. Айде, решава рейд 2. Бум, решава. И първото, което ми дойде за решава, бяха кенефите. Много ясно. Те да се сбират, тук се опекали и работата. Пак са шуган. Те много взеха да... Какво ти е работа? Добре, преди се ми са. Бътно шуган. Окей. Вече имаме само по 3 чини. Когато ми им чини. Това е добре. Да си хабим времето. Ти е много интересен това супапила, което дори не знам какво значи. Това не е някакъв от тия южноамерикански тези сигурно. Пак инспектор като дойде, вътре ми хинали, заповядай. Пак погледна в това, който се движи. Ааа, направо му забраха, че ти гледам. Пеперо пепепиро. Пепеперо пепеперо. Та играй готина, кефе ме.
Трънкенън, забравя типа, но... Аааа, това беше лошо. Това не ми хареса. Добре, че у нас се тръгна. Не го видя. То може да го е видял, кой знае. Не знам как са програмирали играта. Какво стана? Маленько стана. Така. Стига? Остава тук. Може би. Ай, стига. Аз тук върша работа, тук кой ка. Както казах предишния епизод, аз съм за тази непрекъснато вижда в кухнята. Направо ми се доспа. Както казах още в първи епизод, това е игра, в която можете да се седнете така, да се отпуснете, да се прекарате добре, да се разтоварите от дългия ден. Просто е така да посервирате на малко хора. И направо ми се доспа. Абе, след обед. Бива. Дай да орчета, мерси. А чак сега се осъзнам, че всъщност това е направено... Това е американска игра, чак сега се сещам. Защото... е в долари. И че ще бъде в евро, ако беше някой от европейските си. Много шугър, окей. Тук нещо ми заби мишката. Окей, то добре, то окей. То окей, добре, няма виждане. С шугър. Добре, заповядай, така. Бум. С шугър. Така. Чакайте, няма да пърчите поръчки, не, не. Всичко окей. Всичко върви по план, перфектно. Окей. Ставам за управител на ресторан, бе. Много съм добър. Просто кърта мивки. И стана 8 часа. И се приближаваме към края на този епизод. И 9 часа. И пак някой сигурно в интервал между 10-15 ще дойде и ще подаде поръчка. Аз трябва в извън работно време да предавам. И тази пак е тук, тази с това лице. Някакво хиперигнориращото лице има тази. Дете, вижте, вижте, просто все едно някакво ни ненавижда. Абе, това тук и тук какво ми се прави, аз съм по-голям от него, тук ще го смачкам, то ще му видя сметката. Колко средни поръчки? Една. Добре. И на ден 11 от 20 сме минали и почваме следващия път. О, вижте, 3 сребърни, 2 бронзови, 2 златни. Това не знам за какво всъщност. Донат би... Сега ще ги видим поръчи. Така, така... Донат би алармът. Охо... Пали ще имам проверка, бе. Опис нами с тия проверки. Много добре, хора, това ще бъде за трети епизод на... на кухнята. Cooked of Delicious. Дано ви харесва, благодаря, че гледате, стигнахме до 11 ден от 20, остават ми още 9 дни, в които ще минем в следващите 2 епизода. Те, че очаквайте, благодаря, че гледате, ще се видим скоро, не забравяйте да се абонирате за още клипа, ако все още не сте го направили. Дайте лайк на клипа, ако ви е харесал и харесате фейсбук страницата ми долу в описанието. Благодаря, че гледате и чао!